Здравейте, колеги! Много често виждам въпроси в интернет по отношение на прахосмокачките. Колеги се питат коя прахосмокачка да се купи. Дали Festool, дали Flex, дали Bosch, дали Керхер или някаква друга марка. И отговора, за да бъде честен и справедлив, трябва да кажа нито една от тези. Защо? Защото всичките имат малки филтри, задръстват се бързо и не можем да работим нормално. Нали, така погледнато, това е вечният проблем с прахосъбирането. Бих искал да направя обзор на прахосмокачката, която аз ползвам. Това е прахосмокачка на Festool CTM36 EAC. Всичките тия абревиатури какво означава CTM? Това означава CleanTech, така се казва системата на Festool, CleanTech клас M. И AC означава AutoClean. Вътре дето има една топалка, те всичките прахосмокачки имат тия топалки. Сега като трябва да сравняваме, как трябва общо взето да сравняваме прахосмокачките? Първото, ценово. Значи, сравняваме цената, избираме си бюджет и според бюджета решаваме да си купим определена прахосмокачка. И всичките си казваме, те всичките имат маркуч, имат турбина, която дърпа въздуха, имат контейнер, който да събира въздуха. Каква е разликата? Разликите са, честно казано, много. Основната разлика по принцип на уредите на Festool с останалите уреди каква е? Значи аз, когато купих прахосмокачката, купувал съм само нова, никога не съм купувал втора употреба и не съм купувал крадени. Значи винаги си отивам в магазина като нормален човек, както аз не искам да ми крадат моите инструменти, така аз никога не бих посегнал да работя, да си изкуша да работя с инструмент, за който някой майстор е поплакал. Така, уредите на Festool, електроуредите, се продават с 3 годишна гаранция. Вижте, не правя реклама, просто аз като потребител така гледах и внимателно избирах какво да си купят. Тоест, имат гаранция, така казаната All Inclusive, което включва, ако случайно имаме проблем с някои от електроуредите на Festool, тя поема ангажимента да извози за своя собствена сметка да приеме, да транспортира повредения уред до тяхна сервизна база, да го отремонтират и съответно да го върне обратно, без това на нас да ни струва нито една стотинка, което е много, много примамливо. Другото, което не съм виждал в другите фирми, Festool също така казват, ако ви откраднат уреда на обекта, отидете в полицията, вземете си съответния документ, протокол от полицията, че уредът е откраден, изпратете ни го и с едно малко самоучастие вие ще получите нов уред, което е реално вие получавате и застрахован уред, което на нас ни остава единствено само да работим и да не се занимаваме с някакви такива странични дейности. Нашата работа е да отвърляме квадратури и да изкарваме пари по този начин. Така, сама по себе си прахосмокачката, ето тая долната част, която виждате, значи тя не се различава от останалите, точно по това има турбина, има маркуч и така погледнато, не се тая коя ще вземете. Значи една от разликите, вече почваме да трябва да търсим разликите в предимства и недостатъци на различните марки. Така, повечето прахосмокачки имат ето такъв маркуч. Дали оцветен с зелено, значи това е характерният цвят за Festool, с зелено и черно. Има го на Flex с червено и черно, там и такива неща. Значи този маркуч е сравнително устойчив на прегъване, но не чак толкова. Сега ще ви покажа нещо. Ето ви примерно, купувате прахосмокачка ще намерите в комплект ето такъв маркуч. Оп, сгъна се. Значи това е маркуч на Festool, но не е от най-високия клас. Значи единствено Festool направиха един маркуч, който е подходящ много за жирафите. Ето го как изглежда. Изключително гъвкав. Изключително гъвкав. Той просто е невъзможно да се прегъне. Така, за съжаление, дължината е 3,50 и той идва в фабричната комплектация. Прахосмокачка идва с 3,50. 3,50 той е до никъде.
Стигам до тук, след което се налага да бутам ето това цялото кюфте, което понякога достига килограми, предполагам 40, не съм го мерил, но ако това се напълни, има тук сигурно 20 на килограма, пръснокачката сигурно и тя тежи около 20 кг и ми е ясно за какво става въпрос. Така, значи по отношение на маркучите, веднага разбрахте разликата. Festool са единствените с такъв гъвкав маркуч, значи той самопочиства се и също антистатичен. Навсякъде по пластмасовите части ще видим една маркировка, пише АЦ, което означава АС, антистатик, извинявам се, не АЦ, а АС, антистатик. Така, опитва съм се, това за мен беше проблем, исках да си реша проблема с дължината на маркуча. Взех си вкъщи, имах една чупена пръчмокачка, хоп маркуч отпред, още 50 метра си го удължих, съответно на този маркуч ставах единствено на краниците, които бяха за домашната пръчмокачка. Опитам се да работя с нея. В момента, в който пипна пода, получавах токов удар. Иначе това мъчение продължи около месец, след което казах, хвърлих всичките тия допълнителни приставки домашни, които са така много добре рекламирани, изглеждат чудесно на телевизията, но за работа, за индустриална работа не стават. Така, за целта реших да си набавя комплект от Festool. Слава Богу, Festool имат пълна гама, за каквото и човек да усети, че има някакъв проблем. Това вече се е появило при тях като информация и те са отработили инженерно решение за такова нещо. Така, ето маркуч, който закупих в един комплект. Ще ви покажа как изглежда комплекта. Ето го, комплектът идва в ето такъв контейнер. Тук се е маркирано какво има вътре. С няколко приставки, с голям контейнер, така че да може да се събира маркуча. Те между другото се събират от два маркуча и с всякакви такива приставки. Значи, имам няколко. Аз имам такива, с които работя, имам съответно и резервни. Ето тук имам резервни, чисто нови са. Значи така изглежда тая, която аз купувам. Тя е малко по-висок клас, има ролки, т.е. винаги държи на едно отстояние от пода, така че лесно да събира. Има по-евтин вариант, който ето така изглежда, който тук ги няма ролките, малко е по-малка е тази глава и тя има проблем, че общо взето залепва за пода и малко трудно се чисти, не събира добре прахта. И двете са на Festool, но това го имам като резервен вариант. Това е по-добрият вариант, малко по-скъпо е, човек като дава малко повече пари, да знае за какво става въпрос. Значи не сме застраховани от удари. Festool но също се троши. Ево е тая. Тък му бях поставил новичка и я спуках. Ударихме някъде в стената. Значи лесно се лекува. Това се облепва с такива имани армирани лепенки. Това повече от една година работи в този вид. Все още не съм я подменил. Ще дойде момент, в който ще се износи тук, ще изпадне някои от топчетата от ролките и тогава ще си го подменя с ново. Имам го в комплекта. Значи този комплект е изключително ценен, ползвам го всеки ден абсолютно и не бих се разделил с него, не бих отишъл и на работа без него. Значи едно е само да търкаме по стените с жирафа и след това, ако нямаме приставки, нищо не може да направим. Така, това много лесно се прибира. Така. Ето тук имаме една приставчица, която естествено не са ми само на Festool уредите и когато трябва да закача уред, който е различен от Festool, вече се сблъскам с този проблем, не мога да го закача към проксмокачката. Тоест имам уреда, имам проксмокачка и се почва едно облепване, едни бавени на време. Което изключително ни бави времето и не е удобно. Вързвам си маркуча, след което трябва да го развържа и по-голямата част от денят минава да се занимава с някаква глупост, която не може да ти донесе пари. В един момент си казваш, добре, по-добре си купа нещо, което е създали са го инженерите, върши работа, да си го купи, да не си губа моето време. Важен фактор също и цената. Сега не бива някой, който продава ти инструменти и дилър на такива да се превъзбужда и да дава едни прекалени цени, защото в край на краищата пазара Европа е една, ако не е от България, си го купиме от някоя друга държава, от Германия или аз и тук ги гледам на дилърите, някои дават добри цени, други не дават добри цени. Така,
Хубаво, това приключихме. Сега по отношение на маркучите, аз какво направих? Взех два маркуча, задния съм го поставил, който ми е ефтиния маркуч. Ето го ефтиния маркуч. Той е 3,50 дълъг, към него си закупих от обикновен магазин, си закупих 3 метров удължител, който го монтирам по този начин, вързан с ето така вързан до тук. И тук вече да мога да си закачам кабел или за жираф, или за някаква фреза, или каквото и да било. И уреда достига, и кабела ми достига ето до тук. В тази си част, когато имам жираф, примерно с кабел, никога не го връзвам към маркуча, защото пречи на ето това въртеливо движение. Значи, когато се работи с уреда, много често превъртам един път, втори път и при тия въртеливи движения кабела просто се намотава около маркуча и не ми е нужно да имам такива лепки. И така, това е горе-долу което мога да кажа за маркучите. Сега, когато удължих маркуча, се появи този проблем. Значи аз се намирам на около 7-8 метра от прахосмокачката и вече имах проблеми с спирането и пускането, с старта на прахосмокачката. Изненадах се много приятно, че Festool са се погрижили включително и за това. Имат Bluetooth модул. Ето го тук, той е Bluetooth модул. Сега ще ги покажа всички. Така. Значи той е Bluetooth модул. Той е предвиден да може да сработва с уреди, които са безжични. Тоест имаш уред, който е на батерия и в един момент няма как да сработи прахосмокачката с него. Сега последната серия батерии на Festool, те са с Bluetooth, за да може Bluetooth да се връзва тук с този модул и да дава сигнал, че уредът е сработил със съответната батерия, има как да се настройва. Това не искам да го дискутирам в момента. Тоест батерията подава сигнал, че има консумация и съответно прахосмокачката сработва, като се предполага, че маркуч е подсъединен към въпросния уред. Другия вариант, ако е с стара батерия, тя няма как да даде сигнал. Измислили са го много просто гениално решение с ето този бутон, който седи в близост до края при едно натискане. И прахосмокачката сработва. Изключително удобно е. Значи ползваме за чистене, ползваме за какво ли не. Аз дори да съм на 10 метра от прахосмокачката, вече съм забравил как се ходи до прахосмокачката и да спирам и да пускам. Да спирам и да пускам устройството. Така, сега по отношение на клас, има прахосмокачки клас L и клас M. Сега, клас M прахосмокачката, каква е разликата между L и M? Ами разликата ще видите, ето тук няма да го има, ето този бутон. Има един бутон, който указва дебелината на маркуча. Значи каква е идеята на алармата? Всъщност в клас M прахосмокачките има аларма, която се грижи да сработва, ако по някаква причина прахосмокачката спре да смучи. Този проблем го имаше с ето тия маркучи, той не е от 20 години сигурно този проблем. Значи те не са толкова гъвкави и като се въртиме там из обектите, усуква се маркучи и той се прегъва ето в този вид. Ние си гледаме някъде нагоре по стените, обаче зад нас маркуча е в този вид и прахосмокачката реално спира да работи и тя след няколко секунди с намален дебит на въздух алармата сработва и ни дава сигнал, че устройството се мъчи, че някъде нещо е запушено. Или е запушено, или е прегънат фил на маркуча и така. Значи много добра екстра е. Не само при Festool има ги при всички прахосмокачки, които са клас M. На нас ни трябва такъв клас M. Понякога буклука, който събираме, е важно да попада в прахосмокачката, не в дробовете ни. Така че трябва да обръщаме внимание в момента, в който се задръсти или като се напълни контейнера с прах, също сработва алармата. Въобще при запушена прахосмокачка алармата сработва.
което е важно и не бива да спестяваме пари за такова нещо, ако работим тази работа. В край на кращата вземете си правилния уред, за да ви върши дълги години работа и да не ви мъчи в последствие. Така, сега другите копчета какви са? Значи, това е познатото, има и на по-старите модели. В ауто варианта, когато има консумация през вградения контакт, машината сработва. Това е ясно, може да се пушне ръчно, като се обърне на другата страна, да няма пускам да бръмчи. На тая пръксмокачка има контрол за AutoClean. Тази топалка, която сработва вътре, може да се изключва. Значи в позиция 1 работи, на всеки там 10 секунди машината прави по един удар, т.е. се обръща вакуума да изтръска вътре филтъра и съответно може тая функция да се изключва, ако сме настроили по някакъв начин машината, че да не ни е нужен, тази топалка да не ни е нужна. Аз съм я настроил точно така, че да не ползвам топалка, ще ви обясня как. Сега по отношение на Festool. Значи Festool са тия, които направиха най-хубавия маркуч. Такъв маркуч друг няма. Аз ако сте сигурни, че такъв маркуч може да поставите на вашата пръсмокачка и на вашия маркуч да сработи, купете си го. Значи той за мен настъпва се, въобще то се вижда, че толкова гъвкав маркуч не се усеща, че работи и той при така по-сериозен вакуум той се събира, отпуска се като змия, е общо взето като жив и се самопочиства. Много удобно нещо. Но какво се случва? Така, на Festool пръксмокачките, тия, които са за сухото строителство, за жирафите, тук ще видите има едно кюфте сложено. Значи какво се оказва, че заради този маркуч, който е много флексибъл, когато удари топалката, за да почисти филтър, този маркуч поема този удар и го смекчава. И т.е. реално на Festool пръксмокачката не работи топалката, заради този филтър, заради този маркуч. Ако е да изхвърлиме този маркуч и да направим някаква простотия там, с която да поправим този дефект, и заради което аз така предполагам, заради което тук са поставили един уред, в който ръчно трябва да затворите, т.е. да затворите ето това пространство тук, да изолирате маркуча и след това да завъртите този бутон. Айде ще го демонстрирам. Така. Значи при завъртане до откат машината разпознава, че трябва да се самопочисти и прави 3 последователни уреда, с които да почисти вътре филтъра. Така, другия недостатък какъв е? Филтър е малък. Той един е такъв мъничък филтър и когато се работи без турбички и без някакви допълнителни приспособления, този филтър се задръства. Те се тая дали е Festool, дали е Bosch, дали е каквото и да е. На Bosch и на Festool мисля, че са абсолютно еднакъв размера на филтрите. Филтъра се задръства. Ето виждате, значи не им стига тази топалка къде е вътре, тук се правят едни приспособления, такова не трябва по цял ден да ходиме и да чегъртаме там разни бутончета и това, за да може да си почистваме пръксмокачките. Така, значи аз установих, че само като пръксмокачка, ако работя, значи вътре да има възможност да се слага една турба пластична, но въпреки това филтъра постоянно е в контакт с прахта, която се събира и се задръства. Така, другия вариант има и турбички, които ги вода за еднократна употреба. Те са от Netacam текстил, филтърни турбички, които събират успешно буклука и щадят филтъра. Т.е. пръксмокачката по-дълго време може да работи така с добър вакуум. Всякакъв е проблема на тия турбички. Аз, ако не се лъжа, мисля си купих 5 турбички, струваха 40 евро. Тоест излиза по 10 евро, поправете ме ако бъркам, но около 10 на евро или 5 евро, между 5 и 10 евро струва една такава турба. Ако се наложи за един ден да смениме 3 турби, аз по-добре да не идвам на работа. Кой ще ми каже, аз чистих буклук това, 30 евро похарчих за турбички там за буклук. Ами другата работа е и така. Тоест, това също не е решение, значи отидохме на един друг вариант, който в край на краищата вече ми реши тотално всичкия проблеми. Сега ще обясня какво е. Значи е това кюфте тук, което е отгоре. Сега това е циклон, който го знаете всичките като... един
откривател Dyson преди 20 на години някъде преоткри. Това е стара технология, такава с тия циклоните там по дърводелните фабрики ги има, да събират триците от дървообработването и той го вкара в домашните пръхсмокачки, след това нещо се прехвърли и в индустриалните пръхсмокачки. Значи Festool са тия, които направиха така уред, който е действително годен за работа. Значи тук има един контейнер, който е прозрачен и който сепарира буклука. Значи първо буклука, който се смуче, минава през ето този циклон, ето тук вътре се намира това устройството от циклона и завихря буклука пада тук, след което към пръхосмокачката, по ето този байпас, който от тази страна, попада минимално количество буклук. Така, значи известно време аз работех с циклон, известно време, ползвам го поне от 2 години, пръхосмокачката вече ми е на 3 години, Циклона го купих няколко месеца след пръхосмокачката. Аз съм купил два, защото имам 2 пръхосмокачки. За всяка пръхосмокачка си е окомплектована с такова устройство. Тоест 3 години го ползвам. Първоначално не слагах турбички и продължавах да имам този проблем с запушването на филтъра. В един момент бъркам в гаража и видях, че намерих си турбичка, която е в продажната окомплектовка. Т.е. машината ми пристигна с една турбичка, аз няма бях и ползвал. Но викам, дай да сложи какво ми се търкаля в гаража. Поставих я вътре, такава турбичка и край. Аз ще ви отворя, ще ви покажа как ми изглежда филтъра. Ами, той просто е чист. Аз да го чиста, да го тупам, това не съм се занимавал въобще с такива неща. Вътрешното ми пространство на пръхосмокачката е абсолютно чисто. Да речеме, съотношението на събран буклук е около 10%. Примерно тук, ако се съберат 20 кг, не съм сигурен, че долу ще отиде дали ще отидат 2 кг буклук, т.е. дори по-малко, на няколко изхвърляне на обикновено това, което се занимавам, отварям тук, чиста буклука, възстановявам състоянието, пръхосмокачката почти не я отварям. От време на време се сещам, отварям я и ако има събран буклук от порядъка на 4-5 кг, значи това е 36 литрова пръхосмокачка, събира много, тя в един момент просто сещам, че натежава, като сетя, че натежава, разглобявам я и с такива едни движения успявам да изпразня тази торба и да си я поставя отново и ми изкарва месеци наред. Значи последната ми смяна, това го правя докато не се скъса торбата. В момента, в който се скъса торбата, ще си почиста филтъра, ще си смена турбичката и така, но докато е здрава торбата, не виждам смисъл да я сменям. И с това общо взето си реших проблема с прахосъбирането на обекта. Значи ето тая конфигурация. Такова нещо задължително трябва да има към пръхосмокачката, дори в китайски вариант. Значи, съжалявам, не ми харесва цената, на която се разпространяват тия устройства. Нормално в интернет, в eBay да се бръкне, в Alibaba, миро тако струва 8 евро. Едно устройство. Ако го купите от Китай, да купите 10 бройки, ще ви го дадат насипно. Сигурно по 2-3 евро ще ви дадат такова нещо. Как ще го закачате вече към вашите си пръхосмокачки с едни тикса, с едни такива неща, доколко контейнера, към който ще бъде вързано, ще бъде устойчив на вакуум. Това също трябва да си проверите, да не се окаже, че постоянно ще ви мачка кофите или ще ви троши там, къде са ви връзките между кофата и между устройството. Всичките тия неща са древни проблеми, които ви отнемат от времето, което да не може да работите. В край на краищата, освен че се трудим и ние преживяваме по 10-12 часа на обектите, трябва да изпитваме и малко удоволствие от това, което правиме там и удоволствие от по отношение на вакуума, на сепаратора за буклук, другото, което имах неудобство с него, е ето тук в горната част. То е щамповано, тук има нарисуван маркуч, а тук има нарисувана пръхосмокачка.
Значи, когато се подсъединява, е много важно да не се объркат, да не се разменят местата на маркучите. Там, където е нарисуван маркуча, трябва да се закачи маркуча, който се закача в изходното устройство. А пък другото е, тук трябва да се връзва просмокачка. Значи това като работим и то се запрашава и равно не може да се види, ми създаваше проблем. Аз съм си нарисувал две стрелкички, едната тук, по такъв начин, че да мога да ги виждам и да не сбърка местата на такива, което се е случвало съответно с моите помощници, да объркат местата и просмокачката вместо да събира боклука, почва да не работи нормално. Така, значи, ако не ви харесват стрелкички, може да си нарисувате две черешки, две лимончета и каквото и да било, но въпросът е да бъде точно. Значи обещах да си отворя просмокачката, да ви покажа как изглежда. Значи в момента тази просмокачка работи, тук не събираме кой знае колко буклук. Това е пълно с около 10 кг, вътре имам 10 кг буклук. Сега го отварям това нещо. Филтъра повече от 10 кг са. Ето го как изглежда филтъра. Ето е въпросната турбичка, която има около 200-300 грама буклук, който няма да изхвърлям. Оставям го така. И идеята беше да ви покажа как изглежда прахосмокачката. Сега последното, което е интересно да ви разкажа за нея, е по отношение на живучестта, колко е издръжлив този уред и как аз съм си ползвал всичките облаги от фирмата, която съм закупил. Така, прахосмокачката направи около 2 години и половина работа, малко повече от 2 години и половина работа и турбината на тази прахосмокачка почна да вие като самолетен двигател. И съответно трябваше да предприема нещо, но писах на фирмата, казах така и така, прахосмокачката издава много силен звук и те казаха добре, изпратиха ми етикет, формуляр, който трябва единственото ми задължение да опаковам прахосмокачката и да залепят такъв пакет и да го занеса на спедитор. Тук в Германия ползват UPS, т.е. със сериозните куриери работят. Занесох прахосмокачката. Какъв проблем имах друг на прахосмокачката? На захранващия кабел, който е. Ето тук се беше извадила, беше си изкубала изолацията и се виждаха вътрешните жили на кабела. Това ми подмениха ми филтъра и съответно бях им написал, че този маркуч, незнайно защо. Значи аз по едно време загубих мощност, целият маркуч беше на такива микроскопични дупчици. Мете както се погледне през светлината и те се виждаха, буквално целият маркуч. И предполагам, че съм засмукал някаква нещо, което успяло да ми разяде маркуча. Написах им го, те ми казаха, че това не го подменят, това е консуматив и не влиза в гаранцията. Но аз им обясних, че имам два маркуча такива, ползвам две прахосмокачки. Едната е купувани са по едно и също време, единия е здрав, другия е спукан. Най-вероятно е било от некачествен материал, нямам представа какво е. Но те съгласиха, казаха, окей, ще направим така, може да ти предложим на половин цена, маркуча струваше по техните цени, те обикновено държат винаги по-високи цени от това, което е на пазара. Маркуча струваше 200 евро, но те ми казаха, може да искаше го за 100 евро. Казах да, окей. Така че те ми изпратиха и чисто нов маркуч такъв има. И го закупили за 100 евро. Прахосмокачката закарах я, смениха ми турбината, смениха ми филтъра, смениха ми кабела, смениха ми и този маркуч. И сега в края, значи, къде е предимството да си купувате уреди като бели хора, отидете в магазина, купете си го като фирма и да си получите уред с гаранция, да не мислиме за това какво ще се стане, ако се счупи или да не се счупи и да си бъде обслужен. Така че в края на гаранционния период аз получих чисто нова прахосмокачка, работи тихо, надявам се следващите 3-4 години да ми върши чудесна работа. Разликата с старата прахосмокачка ми е
от 2007 година. Това са значи почти 20 години. Там още дори не съм сменял, тя е с оригиналния си филтър. За съжаление ги няма всичките тия опции, по-ми е неудобна за ползване, аз ги имам и двете и видимо винаги взимам на обекта си тази. Тя е по-лека, по-ми е удобна за работа, така че без да искам се насочвам към по-модерното, което не е лошо. Тоест като ги сравняваме, някой ще каже ми старата си върши работа, що не вземеш тая. Тя има Bluetooth, значи той е Bluetooth, ето този басон, който има. Това е супер, направо елексир за мен, това, което може да предложи тая станция. Аз така вече наричам станция за прахосъбиране. Така, сега по отношение на връзката, другото важно нещо е връзката на уреда към всичките останали инструменти, които ние ползваме. Значи ако има бавна връзка и не сработват едно с друго, това вече е сериозен проблем. Аз съм си набавил така маняшка работа. За всичко съм си набавил по няколко резерви и какво ли още не. Така. Това работи.